Здравейте, приятели! Аз съм Ели от Готви с мен и съм тук днес, за да ви покажа, всъщност да покажа моя начин на едно ястие, което надявам се всички обичате и харесвате, а именно пиле с ориз или по-точно бутчета с ориз. Благодаря ви, че се абонирате за канала, развива се чудесно, а тези от вас, които все още не са го направили, надявам се, че съвсем скоро ще се абонират и няма да изпуснат моите видеа. Това са необходимите продукти. Също така ще ги намерите и в описанието под самото видео. Да започваме! Най-напред слагаме да варим 2 бутчета. Когато заврят, махаме от пяната, доколкото е възможно. След това ще си нарежем и една глава лук на не много ситно, нормално, както си режете за готвене. След това нарежете един морков, а пък ако нямате, както аз съм използвала, сложете замразен. Няма никакъв проблем. Сипете 50-60 мл олио, след което ги сложете в загрята форма на 200 градуса, за да може да се запържат морковите и лука. През това време ще си измием и ориза. Аз съм използвала една чаша ориз. Ако искате да направите повече, удвоете или половина повече доза, както ви е удобно. Бутчетата вече са готови. Може също и тях да сложите повече, ако обичате повече месо. Сега ще прецедим бульона. Прецеждаме го в отделен съд и след това ще обезкостим бутчетата. Аз ги обезкостявам на течаща вода, защото обичам да са добре измити, добре почистени. Жили също не обичам и ето тази ципа, която има, затова предпочитам да ги измия. Връщаме се при лука, виждаме, че е получил златист загар и сега е време вече да го извадим и да прибавим измития ориз, след което ще прибавим и обезкостените бутчета. И бульона. За бульона исках да ви кажа, че може да оставите малко повече вода, когато варите пилето и да сложите 3 чаши бульон. Както знаете, ориза се вари 1:3, но аз предпочитам 2 чаши бульон, както слагам сега, и едната чаша да е вода. Въпрос на предпочитание. Направете го, ако искате по моя начин, ако искате и с 3 чаши бульон. След това прибавяме и сол. Аз съм прибавила 1 лъжичка и половина. Направете го на вкус. И сега сложете тавата в урната на 220-230 градуса за 35-40 минути, без да бъркате. Ето така трябва да изглежда готовото ястие, абсорбирало всичката вода, леко запечено отгоре, съвсем леко, и е време да го извадим. Поръсете с магданоз отгоре. Може да сложите и черен пипер, но аз няма да го направя и ще ви кажа след малко защо. Изглежда много вкусно и апетитно и ухае добре. Сега ще сложа една порция и да видим какво се е получило. Ще опитам след малко. Знаете, че аз много обичам да опитвам. И така, слагаме си една порция. Още е много вряло. От този ориз излизат 3 големи порции или 4 по-малки. Преценете вие колко искате да приготвите и така ще се ориентирате.
Преди да сервирате, отново може да поръсите малко магданоз. И сега най-хубавото да опитаме. Наистина е много вкусно. Ориза е сварен, отделя се, не е сбит. Месото също е много добре сварено и ястието се е получило много добре. Ако не сте го пробвали по този начин, направете го и сигурна съм, че няма да съжалявате и ще ви хареса. Ето защо ви казах, че няма да сложа черен пипер, защото аз много обичам да ям ориз с кисело мляко. Някои, ако чуват това за първи път, може да им се стори странно, но ви препоръчвам да опитате и смятам, че ще ви хареса. Затова, когато слагам черен пипер, не слагам мляко, а когато го ям с кисело мляко, обичам да го ям само с кисело мляко, без черен пипер. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се, че ви е харесало днешното ми предложение. Ако искате да видите още видеа, чакам вашите коментари. Както винаги, ви пожелавам да бъдете много здрави и ще се видим следващия път. Чао, чао!